На здраве за семейство Иванови! В Сотира се чува една песен добра за едно семейство с голяма душа. Георги е човек с усмивка широка, с него върви и радостта дълбока. Арзу до него е неговата сила, любовта им времето е запазила. А Пенка малка, тяхната звезда, най-ценното нещо на света. На здраве, приятели, вдигнете чаши за хора добри и сърца най-богати. Георги и Арзу, любов без край. Пенка да расте в щастливия рай. Нека свири музика до зори, нека се веселят всички добри. Когато се съберат край масата вечер, смехът им се чува далече. С песени, танци минава денят, защото семейството е най-големият свят. От Сотиря тръгва този поздрав за дом изпълнен с обич и жар. Да има здраве, късмет и светлина и много щастливи години в тяхната съдба. На здраве, приятели, вдигнете чаши